Здравей, аз съм Димитър Ангелов от angeldimitar.com. Ти си с уроци за пари и днес ще ти покажа едно вълшебно правило, една вълшебна формула и това е правилото за 4%. Ще видиш как можеш всякакви твои харчове, всякакви твои неща, които притежаваш, да ги пречупиш през призмата на дългосрочното инвестиране, през призмата на ефекта от натрупването. Ще разбереш абсолютно всичко, за което харчиш пари, колко пари трябва да имаш инвестиране, за да можеш да си ги позволиш тези неща, без изобщо да работиш. Повярвай ми, това видео ще ти хареса, остани до края. Тук съм ти приготвил едно кафе за 5 лева и съм ти приготвил и един телефон за 1000 лева. Така, какво означава всичките тези глупости, които ти дрънкам? Означава, че за 5 лева или за 1000 лева ти си продал част от твоето време, което по никакъв начин ти не можеш да върнеш. Как да направиш така, за да разбереш колко пари трябва да имаш инвестирани в активи, които ти носят някаква доходност и само от тази доходност, от тези инвестирани пари да можеш да си позволиш кафета, да можеш да си позволиш телефони и всякакви други такива неща. Ето как. Правилото на 4% предполага, че имаме инвестирани пари, които ни носят 4% доходност. Сега, има два варианта как това нещо да се случи като цяло, но след малко ще им обърнем внимание на тях по-конкретно, как в какви инвестиции можем да имаме парите си, за да дърпаме по 4%. Докато стигнем сега до там, първо нека да видим как можем този телефон, ако струва 2000 лева, този iPhone, примерно, колко пари трябва да имаме инвестирани ние, за да могат тези пари, доходността от тези инвестирани пари, от тази наша инвестиция, реално да ни купи този iPhone. Ето за какво става въпрос. Има два варианта. Първия, примерно един iPhone, да кажем колко струва, скоро не съм скупувал, айде да кажем 2000 лева. Първия вариант е, ето го, вариант 1, това е да умножим по 25. И така ще получим, че трябва да имаме 50 000 лева инвестирани на 4%, за да можем да си го купим този iPhone. Тоест, нашите инвестирани пари да ни го купят. Втория вариант какъв е? Вариант 2 е 2000 лева, просто да ги разделим на 0,04 и пак ще получим, че трябва да имаме инвестирани 50 000. Това са, пак на 4%. Това са вариантите, за да можем да си го позволим това нещо. Ако искаш да си купиш каквото и да е и искаш да разбереш колко трябва да си бачкал, колко пари трябва да си инвестирал, за да можеш тези неща да ги получиш от твоето решение да имаш инвестирани пари, ето това е. Ето това са двете формули, които са еднакви, но ще ти дадат един и същ резултат и ще ти покажат реално колко пари трябва да имаш инвестирани, за да можеш да си позволиш нещо. Добре, ама как сега да стане тая работа? Какви 50 000? Аз отивам сега там в някъде в магазина или в някой гараж за бързи кредити, дават ми едни парички, отивам си купувам телефона. Това е по-след по 20, 30, 50, 100 лева на месец, ще го плащам. Сега това нещо не го мисля. Това не е правилно. Това не е правилно и ще ти кажа защо. Защото да задлъжняваш за пасиви, говорили сме много пъти, не е вариант. Така само се закупаваш, колкото и отначало да не го усещаш, това нещо ще се върне и ще те удря по главата с едни големи чукове и ще ти провали живота. Така че много внимавай. Кредити за пасиви не се взимат, запомни го от мен. Как обаче, какво направиш, за да можеш да си позволиш такива неща? Научиш ли се да разсъждаваш по този начин, повярвай ми, целият ти живот, цялата ти перспектива, приоритетите ти ще се променят по начин, който ще работи за теб. Живота ти просто ще стане много по-добър и не само за теб, ами и за другите хора около теб. Така че предай нататък, както аз сега го правя за теб. Така, какво можеш да правиш? Много елементарно. Просто използваш силата на сложната лихва. Оставяш сложната лихва да направи хеви лифтинга, да направи вдигането, най-тежкото вдигане за теб и да увеличи парите ти експоненциално. Как става това? Можеш да си инвестираш примерно по 300 лева на месец, да кажем, в някой ETF, който следи някакъв индекс. Прави го постоянно, трупай си парите, акумулирай ги и така 10% обикновено връщат индексите за последните 15 години, 15% са върнали основните индекси, даже S&P 500 да кажем. Това е, може да си го провериш, не те лъжа. Общо взето ти
буташ ни пари някъде и те просто струват повече и повече и повече във времето. И в даден момент, като имаш акумулирана една сума, да кажем, ако примерно имаш, за елементарността на този пример, ще вземем да кажем, че 1000 лева, нали, са ти месечните разходи, примерно. Как да видиш колко пари трябва да имаш инвестирани, за да можеш месечните ти разходи да ги покриваш, нали, инвестираните пари да ги покриват? Ами, умножаваш по 12 месеца, 1000 лева на месец по 12 месеца, това са 12 бона, нали така, 12 000 лева. Делиш на 0,04 и какво получаваш? Ами получаваш, че трябва да имаш инвестирани 300 000 лева, за да могат те да ти носят по 1000 лева на месец, 4%. Веднъж като ги имаш инвестирани тези 300 000, т.е. изчакай, не означава, че ти трябва да извадиш 300 000 и да ги инвестираш. Ти можеш да си инвестирал 50-60 хиляди и те са станали 300 хиляди. Сложната лихва прави хеви лифтинга за теб. Като имаш 300 хиляди в някой индекс, акумулирани, нали, толкова струват вече, това какво означава? Ами 4% можеш да теглиш всяка година и останалите 6% ги оставяш да се улихвяват. Просто да сложната лихва да продължава да работи върху тях. И всяка година, запомни, че всяка година, дали, тези 4% ще можеш да теглиш повече. Първата година ще теглиш 1000 лева, втората година ще теглиш примерно 1100, после ще теглиш 1500, така се увеличават нещата. Защо? Защото тези 6%, които оставят, те допринасят онези 10%, които връща индекса, нали, на годишна база, те допринасят за това нещо, стойността на портфейла ти да расте и съответно тук вече след някоя друга година, като имаш, да кажем, 350 хиляди, нали, вече 4% на 350 хиляди не са 1000 лева и затова ти казвам, че ще можеш да теглиш повече. Ето това е магията на сложната лихва, това е магията на компаундинга, това е магията на правилото на 4%. Научиш ли се да прекарваш всичко през него, просто не дори от начало ти няма как да го изпълняваш, но научиш ли се да мислиш по този начин, че всеки един разход, колко инвестирани пари трябва да имаш ти, за да можеш да го направиш, повярвай ми, приятели, от това нещо ще направи така, че ти да искаш да изкарваш повече пари, да имаш повече пари, да инвестираш повече пари. Така че запомни го това правило, знай цената на свободата си, не дей да си фантазираш някакви неща, аз ще стана милионер, аз, нали, това, онова. Да, ти ще станеш, ама какво трябва да направиш, за да станеш? Какви са стъпките, които трябва да предприемеш? Веднага трябва да започнеш, защото ти нямаш време. Нали, на колкото и да си години, колкото по-рано започнеш, толкова по-бързо ще се развият, ще се случат нещата за теб. Какво да избереш точно, в какви активи, нали, как да ги направиш нещата. Това е нещо. Автоматизираш си инвестициите, живееш си живота, парите ти се инвестират автоматично за теб и просто нещата се случват. Това го запомни от мене и ще се видим за следващото видео. Чао!